Преди да почна този клип, хора, искам да ви кажа, че преди два дена направих един пост, в който пиша да ми оставите въпрос или предизвикателство. Искам да идете в страницата, да отидете в този пост, линк в описанието и да ми пишете някакъв въпрос или предизвикателство. Също, ако нямате Facebook, пишете го в коментарите, но искам да ви кажа, че въпросите, които ще излезнат, главно ще са в този пост. Това, че сега оставам с клипа. Какво са, хора? Аз съм Пепо и днес, както виждате, тук сме в Minecraft. 1.11 и както ви казах, че ще играем това Hero Neighbor, мапа на Hero Neighbor в Minecraft, където има съсед. И така, както видяте, сме тук, сега трябва да прочетем това Hero Zombie. Welcome to Hero Zombie. Така, не разбирам английски, затова че дай да отсеваме към мапа. Така, you just move it into level new neighbor and just finish it on play. Да, трябва да правим същото, което правим в Hero Neighbor. Така, чай сега да видим. Има ли нещо? Така, има тотем на безсмъртието. Това сме трябвали за нещо, не знам. Ама сега ще отидем там и за да видите, че има сет, ако някой не ми вярва. Имаме 3 живота, затова че... Ето го. Не мога да доближа. Ей го. Така. Oh no, you see my full face. I'm very mad. No, and you. Аха. Значи сега викал не. Ти видя моето истинско лице. Моето истинско лице. И ти трябва да умреш сега. Обжектив, ето го. Бързо. Така. Обжектив, find a way behind door in the TV room. Добре, значи трябва да отидем някъде в някакъв телевизор. Къде е то? Така. Ого, той тук може да се минава. Още е. Добре. Къде е то? Добре, за сега не го няма. Това че сега искам да обиколя да видя тази къща. Тук има... What the fuck? Оде тука. О! О! Бягай! Чакай! О! Това страх. Страшно е. Много. Тиграта, чакайте сега. Добре, няма никой. Тук няма. А може да го вземем? Не. Тук може да се скрием. Сега трябва да разглеждаме. За сега няма нищо. Carve for a swim. Твори са вратата. Така, пиши car for swim. Мой да са... Не. Добра. Вижте, това е хубавото.
Стоби, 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 стоби. Качвай се, качвай. Идва, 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 бягай, бягай. О, не мога да... Моля го бия. Следвай ме, следвай ме, следвай ме, съседе. Много те обичам. Чакай, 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 идва, идва. Добре, може да сме измаяли малко съседа. Но за нищо няма да потряха. Ева, ева, ева. Не, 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 не идвай, не идвай, не идвай, не идвай. Е, може ли да го тронем? Не успеем да влезнем. Искам да от ета страна, тук има ли нещо? О, ковчег. Ето тук се вземем една само, защото така добра. Бягай, бягай. Ма идва. Вау. Бягай! Кето взема, идва! Не, бягай, бягай от тук, бягай! Вау! Не, не, не! О, мъртви сме, мъртви сме, мъртви сме, тук какво има? Успя да избягам. Идва. Този съсед. Ох. О, те тук има други стаи. О. Това не го знаех. Седа не може да кача. Аха, съседе. Цака ли са моето момче? Така. Ох, това ми идва много добре. Добре, тук и тук имах. Ох. Така, трябва да се качим нагоре. Ла? Знаех си. Той тук има един ковчег. О! Добре, добре. Така. Ага. Вземе си някакъв. Сега трябва да се включим нагоре. Сега е момента. Сега. Чакай. Сега.
отвори ме. Олег ти, иди я сега. Бягай, бягай. Oh no, you got buried alive attempting to escape with your neighbor there. Така трябваше да стане, ако е... Наистина... Бяхме на това. Тук да се надават. Да, знам, че в гейм мод. Но, ама искам само да покажа какво трябваше да стане, ако се бяхме на това. Погрязи умени, ще се надава. И да свършваме този... тази игра. Ми това беше клипа, хора. Просто нищо друго не мога да направя. Ако има някакво продължение, оставите един палец нагоре, ако искате да направя този... това да мина този мап, ако има продължение, ако няма и това е края. Ми вярвам, че клипа ви е харесал. Ако е така, оставите един палец нагоре. Абонирайте се за канала, ако не сте се абонирали. И довиждане, хора.